Аз съм много благодарен на цялото събрание и на управителния съвет, че ми гласуват такова доверие. Надявам се да успея да докажа, че тяхното решение не е взето на празно и ще се постарая да бъдат доволни от моята работа в управителния съвет и в Федерацията по волейбол. На общото събрание бе доуточнена организацията на Балканядата за момичета до 15 години, която ще се проведе в Казанлък от 13 до 17 юли. Когато обявиха града, нашия град за домакин на Балканядата, много съм доволен от факта, че всички отбори, участващи от балканските народи, се зарадваха и знаят по какъв начин ние организираме, как посрещаме, как настаняваме, как се проиграят мачовете и какви условия предоставяме на децата. И за нас е така чест, мога да кажа, че стана традиция всяка година да провеждаме Балканяда. До момента заявка за участие за Балканските игри са подали 8 тима, но не е изключено на форума да участват и 10 отбора, допълни Деко Григоров.